Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще поговорим за нуждата и ползите от прилагане на Defer за JavaScript в WordPress. Ще ви покажа и как без нужда от плагини, само с няколко реда код в Functions.php файла на вашата тема, да постигнете това. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала на OptiBG, а сега нека да започнем. Първо, какво е Defer на JavaScript? Това е инструкция към браузъра на посетителя, която ще му каже да изчака главното съдържание на страницата да зареди напълно и успешно. И едва след това да свали или да се каже по друг начин да парсне JavaScript файловете, които са налични за нея. Това се постига чрез добавяне на defer атрибута към всички JavaScript файлове. Какви са ползите от defer на JavaScript? Не е случайно, че Google и другите търсачки имат изискване да се приложи defer атрибута. Той осигурява няколко ползи за целите на SEO и подобряване на потребителското изживяване. Първата е намаляване на забавенията при зареждане на основните елементи на страницата. Второто е позволява по-ранна интерактивност от страна на посетителя. И трето, премахва негативния ефект от потенциалното забавене. Нещо, което като цяло е много лошо за SEO. Знаете, сайтовете трябва да бъдат бързи, интерактивни и най-важното полезни и смислени за посетителя. Как да приложим defer атрибута в WordPress? Първо, трябва да отворите Functions.php файла на вашата тема. Напомням, че е много важно и полезно да имате дъщерна тема и да прилагате промени само по нейните файлове. Припомнете си урока за създаване на дъщерните теми, линк към него ще има в описанието на текущия урок. А сега нека да се върнем към нашия тестови сайт. И така, в момента се намирам в дъщерната тема на нашия тестови сайт и аз съм отворил Functions.php файла. И аз в него вече съм добавил въпросния код, за който става въпрос. Той се намира между редове 52 и съответно 58. Кодът, който виждате, е благодарение на kinsta.com и в този етап аз съм отворил статията, от която съм се водил за този код и се намирам точно на частта, от която можете да го копирате. Линк към използваната статия ще има в описанието на текущия видеоурок. И така, след като сте поставили въпросния код в Functions.php файла и сте го запазили, нещо, което е изключително важно, реално погледнато с това, вашата работа по прилагане на defer атрибута за WordPress приключва. Нека сега да се уверим, че това наистина е така. В Incognito tab или Private Browsing tab съм отворил примерната статия Здравей свят на нашия тестови сайт. Както виждате, аз тук не съм логнат, съответно аз съм гост. Defer атрибута въз основа на този код се прилага само за гости, след малко по-късно ще направим кратко разяснение по кода, какво всъщност прави. На тази статия, в ето този съседен таб, аз съм отворил нейния source код и както виждате, търся за defer атрибута в търсачката. И първият резултат, който открих, е точно JavaScript файл, в който, както виждате, ето тук на 43-ти ред, defer атрибута е приложен. Реално погледнато, defer атрибута автоматично в момента се прилага за всички JavaScript файлове. Нека сега да се върнем към кода и да направим кратко разяснение. Директно ще използвам статията на Kinsta, за да бъде по-прегледно. Този код прави първо проверка за наличие на JavaScript файлове. Всякакви JavaScript файлове, които се намират на текущата страница, която е заредена, бъдат проверени и анализирани. След това се проверява дали има логнат потребител, не само админа, какъвто и да е логнат потребител. Ако има такъв, defer атрибута не се прилага. Това е с цел да не се щупи админ панела като цяло, защото в него също има наличие на JavaScript файлове понякога. Ако няма логнат потребител, от каквото и да е потребителско естество, или по-скоро от каквато и да е потребителска роля, се добавя defer атрибута към JavaScript файловете. И на практика вие получавате оптимизиран за това изискване сайт. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели. Ако имате въпроси от каквото и да е естество, не се колебайте да ги отправите по един от начините и представяне страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи!